Добър ден, деца, здравейте! Много се радваме да ви видим. Дошли сме с голямо удоволствие тук при вас да ви кажем няколко неща. На първо място, че спорта учи на много дисциплина, на много хъс и прави децата по-здрави и по-силни. Затова сега ще поритаме с вас заедно и ви караме и мотивираме да се занимавате със спорт. Искам обаче при да започнем още веднъж много силно да извикате всички берое. Сега за награда всички ще получите билети за матча на Берое срещу Локомотив Пловдив. Петък в 8 часа на стадиона всички ви чакаме, разбрахте ли? Браво! Специално за вас тук са Божидар Пенчев и Елен Фал. Няма аплодисменти за тях. Oh, me closer, love me for.